Здравейте, казвам се доктор Симеон Консулов. Завършил съм Тракийски университет Стара Загора 2005 година и от 2009 година работя като ветеринарен лекар в Великобритания. Искам да ви обясня какво ви трябва, за да пътувате с вашия домашен любимец от Англия до България. Трябва ви прас. Защо прас? Обяснява. Планиране. Планиране на самото пътуване. Проверете какви документи имате до сега, дали кучето има ваксина за бяс, дали има български паспорт с валидна ваксина за бяс или му трябва ваксина за бяс. Прас рабиес или казано на български бяс. Трябва да има ваксина за бяс, поставена 21 дена минимум преди самото пътуване. Още ви трябва Animal Health Certificate. Този сертификат се издава най-рано 21 дена след поставянето на ваксината за бяс и не повече от 10 дена преди самото заминаване. Заминаването помислете как ще пътувате. Вие с вашия доменен любимец или искате да го изпратите чрез транспортна компания. Една от най-добрите транспортни компании, която бих ви препоръчал, е Мирослав Алексиев с Пет Транспорт Алексиев. Когато планирате да направите вашето пътуване, имайте предвид, ако сте в района на Лондон, бих ви препоръчал моите колеги доктор Сица Русева и доктор Галя Господинова. Ако сте в Северна Англия, може да се обърнете към нас, нашия вебсайт www.mobilevetsinc.crew. Благодаря ви за вниманието.